не се разви мача по най-добрия начин, отпадате, за съжаление. Ти как го видя? Еми, играхме добре, имахме положението, обаче не можахме да ги реализираме. Много нерви, като че ли през второто по време, особено. Как видяте тези ситуации със съдийството, имахте много претенции? Еми, нормално матч от републиканско първенство, за първи път играме и трябва да има нерви. Между такива два отбора, здрави, много добри отбори. Иначе съдийството няма какво коментирам, то се видя от публиката, така че няма какво да коментирам. Заслужено ли според теб Лудогорец продължава? Все пак твоето не е. Еми, първия матч ние нищо не играхме и поздравления за момчета, успехи напред. Втория матч тук нищо, пак горе-долу добре играхме, обаче първия матч нищо. Заслужено според мен. Притеснява ли те тази ситуация около ЦСКА? Не се знае дали въобще ще има отбор. Ти как виждаш ситуацията? Близо си до първи отбор вече. ЦСКА го е имало винаги и ще бъде. Ще го има. Така че и да има и фалит, и да няма, ЦСКА ще го има. ЦСКА си е марка 31, титлиник, най-титулован някой в България. Така че ЦСКА ще го има. Ти готов ли си да останеш? Да. Заради това ще остана. Къде тренирате сега? Чухме, че дори няма къде да се преобличате, докато нямаше ток. Какво е положението? Тренираме си на армията, има три за изкуствени игрища, на тях тренираме.